отново съм тук и този влог е с вашите предизвикателства, които ще изпълнявам. И по-скоро предизвикателствата на The Bibo TV. Има 8 гласувания към неговите предизвикателства. И днес ще изпълня 3 от тях. Канеленото предизвикателство, Лейти Сол и да изпиеш една чаша, която съдържа 1/2 мляко и 1/2 кола. Така, ще започна с канелата. Лъжица. Канела. Не мога да изпия, гледай. Те много. Така. Да започваме. Страх ме. Жива съм. Това беше ваша идея. Втори преди. Не мога да говоря. Мисля, че може да вреди гърлото. Второ предизвикателство. Половин чаша кола и половин чаша мляко. Изглежда като днес кафе. Дното да не така като ми. Удра на какао. Ще трябва да изпия. Успях. И трето предизвикателство, сол и лед. Лед сол, насляваш с ръката обилно и слагаш отгоре ледче и стискаш. Те сигурно ще боли. Ти обилно ли? Обаче ще бъде... Студено? Студере? Обилно? Виждам сега. Не се вижда. Не знам какво трябва да се получи, но нищо не се получава. То се разтопи. Ей, давай. Колко е студено. Не мога. Майко мила. Много. Там с милеч. Боже Господи. Майко, не дей го прави, си едно да братиш в праспа и да седял там една година. И да... ще умра. Как боли, не дей го прави. Много боли.
О, майко мила! Си ръката в скуби. Чай, трябва да се измия. Хората, които дадат предизвикателства, са садисти. Така съм мълчитка да ги изпълнявам, да? Нещо такива. Още направо се иначе твърдя ръката, честно ти казвам. Може да се използва за ботокс. Така, виждам тук с злата чаша. Това бяха днешните предизвикателства. Ако имате още предизвикателства, задавайте ви отдолу на клипа или на другия клип, или на съобщение, или на моя фейсбук. И гласувайте отново за тях. И ще се видим следващия път. Чао!